От 23 декември до 3 януари основно са разпоредени нашите дейности на територията на цялата страна, като в първите дни, тези, които са свързани с началото на почивните дни, съответно с последния почивен ден, или това са дните 23 декември, петък, 24 декември, събота, 28 декември, сряда, 30 декември, петък, 1 и 2 януари, неделя и понеделник на новата година. В тези дни от наша страна ще бъде създадена организация за осигуряване на максимален брой полицейски екипи, които да бъдат на вход и изходите на големите населени места и по основните пътни направления с цел подпомагане на движението при необходимост регулиране, с цел да не се образуват задръствания и осложнявания допълнително, които биха могли да предизвикат участниците в движението по пътищата със своите неправомерни действия. Съответно, при образуване на колони да може да се реагира адекватно, за това са определени за участие в тези екипи служители с правомощия по закона за движението по пътищата. Това са основно служители на пътна полиция и на охранителна полиция. Ще бъде осигурено, разбира се, и демонстративно участие, присъствие на полицейски служители на основни места, където се очаква да има по-голям трафик, в това число към курортни населени места, към курортните места и съответно към граничните пунктове с цел подпомагане на гражданите, в това число на чуждите граждани, които преминават през територията на страната, за да може да ги опътват и съответно да подпомагат тяхното преминаване. Обръщам внимание, че по време на тези празнични и почивни дни ще продължи контролната дейност, освен в тези пиковите часове, когато ще има подпомагане на движението, то ще продължи и контролната дейност на органите, в това число в тъмната част на денонощието, пред нощта, като в случаите, в които се установят нарушители на закона за движението по пътищата, които демонстративно правят това, ще продължи да се прилага така наречен линеен подход, който се използва през последните няколко месеца, от август месец насам, като един от основните методи за работа при контрол на движението по пътищата, за да може тези нарушители да бъдат извеждани от транспортния поток и да не се създават предпоставки за настъпване на пътно-транспортни произшествия. И съответно ще бъде взимано отношение на място или в съответствие със случая в звената на областните дирекции на МВР, териториалните им подразделения. Съответно обръщам внимание, че в периода от 24 до 27 декември, или това е във времето от събота до вторник, както и в неделя на 1 януари, непосредствено след новогодишния ден, ще бъде организирана специализирана полицейска операция алкохол, наркотици, неправоспособност и скорост. През цялото време нашите колеги, когато не подпомагат пряко вход изходните артерии на големите населени места, осъществявайки контрол на движението по пътищата, ще използват всички налични технически контролни средства за контрол, с които разполагат. Като цяло това са 274 технически средства за контрол на скоростта, от които 147 мобилни, 22 стационарни и 105 стационарно преносими. Повече от 800 са техническите средства за установяване концентрацията на алкохол в кръвта по отношение на хората, които са решили да употребят алкохол и след това да управляват превозни средства. Съответно, знаете, че освен наказанията, които са в размер, примерно, на някаква санкция като глоба, има и лишаване от право да се управлява моторно превозно средство и отнемане на контролни точки. Прилагат се принудителни административни мерки спрямо тези, които управляват моторно превозно средство след употреба на алкохол или наркотични вещества или техни аналози. От една страна, временно отнемане на свидетелство за управление на моторно превозно средство, а от друга страна и прекратяване на регистрацията на превозното средство, като след изтърпяване на тази мярка се налага този собственик на автомобил да регистрира наново своето превозно средство.